Ексклузивно от Ремакс, продава се 300-ен апартамент на улица Георги Сава Раковски, 66, с площ от 72,30 квадрата, разположен на третия етаж от общо 8, в панелна сграда с асансьор. Състои се от всекидневна с кухненски бокс, хол, който може да се превърне във втора спалня, отделна спалня, баня, отделна тоалетна, 2 тераси, килер и изба. Нуждае се от ремонт, но има страхотен потенциал и е отлична възможност за персонализация на вашия дом мечта. Идеален за семейства с близост до детски градини, училища, паркове и магазини на пешеходно разстояние от центъра, но може да се използва и за инвестиция с цел отдаване под наем, с висока възвръщаемост, поради удобната и много търсена централна локация. Имайте предвид, че снимките, които виждате, са само с илюстративна цел, за да демонстрират потенциала, който крие този нешлифован диамант. Ако гръбнахме интересът ви, свържете се с нас за оглед.